И така, време е за следващият епизод. Промяната единствената в отбора е, че върнаха отново Ромереш на мястото на Майкъл Карик. И това е сигурно последният матч, който този отбор играе в този вариант. Тъй като... вече са изморени и трябва да им сложа фитнес. И... така... надявам се някой да джойне скоро. Ето, джойва. Икер Касиас. Добре, няма проблем. И... борът му е... Джерард. Така, така, така... и честно казвам, нищо особено. Гипс. Окс. Стрич. И гол. Резултатът е 1-0. Лайк бос. Мирелес. Към Стърич. Уу, какъв гол на Оксли Чимбърлин. Какъв гол на Оксли Чимбърлин. Не съдържа да я уши. Тази... не знам, странична ножица, какво беше точно. Но доста готино изпълнение. На косъм да излезе вече. Стърич. Опитва да се вземе топката. Дали ще я отгони. Тук не се получи. И... йес! 3-0, дами и господа. Дами и господа. Драги зрители, Даниел Стърич вкарва, мисля, че втория си гол в мача и прави резултата 3-0 за Антураж. Оксли Чимбърлин. И гол на Джак Уилшар за Антураж 4-0, 43-та минута. Не знам изобщо защо това момче играе в FIFA, тъй като няма смисъл, 4-0 е. Фот. Агер. И край на първото по време, резултат 4-0. Антураж водят 4-0, 2 гол на Стерич, 1 на Окси, 1 на Джак Уилшар. Също не остат 0-0 гола за тях. Така. Кама фаул, червен картон. Естествено, Киран Ричардсън. Фаул без топка и отзарям се, че беше на шкото отгоре. Да. Да видим, нали, мога да избухам още една задна ножица. Как се получи с... накосъм. Гол. Все пак успях да вкарам гол от това положение. Оксли Чимбърлин прави хитрик, но за жалост Лукас Подолски не успя да направи готина задна ножица. Сега ще видите от повторението какво се случи точно. Центровка на Джак Уилшър. Подолски там се опита да изпука топката. Но, а не, всъщност беше Роме Релеш. Ето, но топката стигна в Чимбърлин, който успя се пак да завърши положението и резултатът е 5-0. И ако че като не искаш да играеш, аз ще играя. И ето го и шестия гол, Лукас Подолски отбелязва 6-0. Който играе, печели. Който не играе, не печели. Те са го казали хората. 6-0, 70-та минута. И няма да ми вкараваш такива голове. А Войчек изчезне, честно казано. Става в 77-та минута. Браво, браво! И гол. Оливье Жиро. Все пак не успя да се запази вратата чиста. Оливье Жиро надскочи Дани Агер. Там
и вкара гол 6-1. Я разсипва топката вътре и това трябва да е краят на този матч. 6-1. Лайка бос. Лайка бос победа. 2 гола на Стърлинг, 2 гола на Оксли Чемберлейн, 1 на Подолски и 1 на Джак Уилшър. 6-1. Мен в матча са и Джак Уилшър и Даниел Стърлинг. И това беше от този епизод. Обзорито Easy Stuff, Easy Game. И това беше от мен. Чакайте следващия епизод скоро.